Нина Спасова е била щатен сътрудник на Държавна сигурност от 1982 до 1987 година, когато е уволнена по собствено желание. Работила е към 4-то главно управление като разузнавач от 2-ри отдел. До 1986 година управлението се води като оперативно-техническо, а след това се преобразува в икономическо. От запазените документи не става ясно обаче какво е разузнавала и къде. Като кадрови сътрудник на Държавна сигурност започва работа с чин младши лейтенант, а година по-късно през 1983 година е повишена в чин лейтенант. Интересно е, че повишението идва един месец след като самата тя подава молба за безсрочен неплатен задграничен отпуск. Като щатен сътрудник работната й заплата е 165 лева, получава и допълнително възнаграждение от 30 лева за използване на чужд език, в случая арабски. Досието на Нина Спасова съдържа 2 папки. В първата са събрани всички необходими документи за назначаването й на работа в Държавна сигурност. Тук присъстват както резултатите от многобройните обстойни медицински прегледи, така и лично написана молба за назначаване, автобиография, сведения от близкото й обкръжение, от приятели и учители. Подробни биографии на родителите й, както и резултати от изпит по арабски език, държан пред комисия преди назначаването й в 4-то главно управление, който тя издържа с отлични оценки. В характеристиката й е описана като амбициозна, настойчива и целенасочена. От автобиографията й четем, че е започнала образованието си в Багдад. През 1976 година е била предложена за стипендиант към 4-то управление на Държавна сигурност, но се връща в България и завършва арабистика в Софийския университет. Оттам през 1979 година е изпратена в целия си курс на специализация в Дамаск. В тази папка има и попълнен от Спасова личен формуляр, в който отговаря на въпроси, свързани с партията и семейството й. На въпроса кой ви е ориентирал за работа в структурите на МВР, тя отговаря: родителите ми. Втората папка от досието й съдържа всички заповеди, с които е назначена на работа, а после пусната в отпуск, както и последният документ, с който е освободена от длъжност по нейно желание. Папките обаче са оглавени като 1-ви и 3-ти раздел и към тях има опис със съдържание. Липсва 2-рият раздел, който би трябвало да съдържа работното й дело в рамките на службата. Няма план за обучението и нито план с задачи, какъвто би трябвало да съдържа подобно досие.